А, Здравейте всички, които ме гледате! Аз съм Бождара Балабанова и вие отново сте с мен! Откъде дойде това? Нямам никаква представа. Така, днес ще играем на Survival. Ето моят нов скин. И сега ще ви обясня някои неща за Survival. Петко беше с мен, но сега няма да бъде. Аз започнах, събрах малко дърво и намерих една мина. Но не можем да влезем в нея за сега. Затова просто съм си направила стълбички и когато се поразвим, ще дойдем отново тук. Сега. Затова пък трябва да живеем по-наблизко. И така, тъкмо заваля дъжд. И като се оправи времето, ще пусна отново клипа. И така, драги зрители, много се извинявам за паузата, просто времето беше лошо и не успяхме да снимаме. Сега... О, не! Слънцето залязва. Какво щастие! Докато валеше, аз реших да направя нещо като дупка, да се скрия. А пък то се оказа, че много време е валяло и аз я поразширих. Така, Петко е с мен. Той се присъедини. И сега може би ще правим мина. Така съм решила. Тук в ъгълчето да започна мина. Петко, кажи здрасти на хората. Здрасти! Така, само да си направя малко торчове. Също така събрах и малко кол, ходих до едно място. Ама съвсем маничко. Няма да правим повече торчове. Да не го хабим. И да видим какво има надолу. Ай, боже, това беше тъпо. Сега няма нищо. Ало? Да? Много съжалявам, ако ви е прекалено тъмно. Но гледам да пестя торчовете, защото не са в голямо изобилие. Да пестиш това. О, ето Iron. Това е Iron от Texture Pack, искам само да кажа. Това не е ли... Кол? Не, Iron е, сега ще покажа. Само да си направя още една кирка. Не може Мога да... да се направи айрон. Не е от Iron, обикновена такава от... камена. О, той ме бе. И кол и Iron, хубаво. А това... Това айрон ли? Оха! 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 Това Това е... е кол обаче. Това е кол.
ще оберем. Много е добре. Ще можем да си направим кирка. И мед. Още айрон. Много се извинявам, ако не виждате. Вече казах, че пестя торчове. Знаеш, какъв толкова кола имаш? Да, ама все пак. Оха. После няма да пестиш, що казвам. Колкото кола има тук, има още. Въобще няма да искаш да пестиш. Добре, сега се изгубим. Не съм. Това ще го оставя отворено. Продължаваме надолу, надолу. Ето сега тук ще сложа торч. Сега вече, като се го да се разсъпрещи. Да, ще го сложа да се пече. Голяма е тъмница тук, на какво да се прави. Много се извинявам, ако първият епизод ви е скучен, но просто няма какво друго да се прави, освен да търсим разни неща. Опитвам се да го направя максимално интересен за вас. Майко, виж какво кола, бе. Ще го обера. Явно сме на находище на кол. Стига, бе. Колко кола има той нещо? Стои нещо, ще се направи с такове. Да, давай ни още, че това не има. Така. Така. О, ето айрон. Да виждате, слагам тук. Абе, на хубаво местенце сме. Хем няма мина да има с такива мобове. Хем... Още малко айрон, ще направиш армия. Не чак. Имам 5, значи имам вече 11. Ама все пак първо, нали, трябва да... Печо, ти знаеш ли как се вижда нивото? Аз не съм много наясно на което си. Какво беше? Аз съм на 28 ниво. Да. Добре. Що не направих снимка?
Представа нямам. Както и да е. Това не това. Така. Връщам. Кирката скоро ще свършва. Аре, вижте, почва и ще се изгубиш. Как се изгубя, бе? Не. Така. Кирката е съвсем на свършване. Просто ще изхъбя. Няма да взимам този кол. Поне за сега. Добре. Айде го ползвай. Това е кол. Добре, да ще го взема, но ми трябва кирка. Ще направя две този път. Това е сигурно е ден вече. Да. От кога ли? Ама нямаме какво да правим навън. Това отдалечава много от къщата. Та... Я също да му пишеш след кол. Това да не ти е сърва. Карай. Те. Не. Ти? Какво? То? Почти в контакт. Честно казано, да сложим 12 плюс 5 е 17. Още малко ще ни трябва за армор. Около 30 няколко трябва да съберем. Няма. Ами, така, драги зрители, ще покупаем още малко и да ви кажа, че ще приключваме епизода. Може би утре ще снимам още един. Така, нещо много важно имам да ви казвам. Моя една огромна издънка. Просто... Аз забравих паролата на... Redstone. Това е Redstone. Redstone. О, боже, трябва ми айрон кирка. Да, май валяш. Тихо! Какво стана? Сестра ми говори, извинете много. Редстоун, вземи го. Ще го взема една секунда. Така, вече добихме Та се с запази, не, та се запази. само да погледна до къде сме стигнали за времето. Охо, колко ще го спокойно това. Ами добре, драги зрители, това беше от мен в този епизод на Survival. Чао!